ти работи ли? Препоръчителен родителски контрол. Следващото видео не се препоръчва за деца под 64 години. Здравейте, машинки! Аз съм Айхо. Аз съм Денко и днеска ще говорим за или против оралната любов. Или накратко ще говорим за смукане и лизане. Смукане и лизане, не на сладоледие, естествено за интимната игра. Дръж тук. Държа бе. За или против? За, разбира се. Плейс, много ясно, че нали, за какво става въпрос? Имайте предвид. Това е нещо, без което трудно се започва един сексуален акт. Което е, в смисъл, неотменна част е, нали? Защото или накратко ще го кажем, както ние простаците си го знаем. Ти ако не смучеш и не лижиш, ти не си ебал, бе, брат. Ти нищо не си правил. Значи това е една неизменна част от любовната игра. Трябва малко влага да има там, малко слюнчица. То не може само сух вътре, нали? Да, малко трябва да се лизга и... да се плъзга. И раз такива. Това е много важна част, защото... Но нека наистина малко и сериозно да го вкараме. Оралната любов наистина е нещо... Заболява ръката. Дай тук на мен тази камера. Оралната любов е една неизменна част от сексуалния акт и така нататък, тъй като първо доставя много по-голямо удоволствие и на двамата, повдига ви либидото, естествено, възбужда повече и така нататък, да не говорим какви работи могат да се правят. От тази гледна точка. Много надълбоко влизаме, Денис, малко по-спокойно така. Трябва да е дълбоко, няма как. Да. Да, тъй като ние с Айхо двамата сме абсолютно за оралната любов, може да има и такива. И с двете ръце. Със сигурност има мъже и жени, които не харесват оралната любов и по-точно не, че не харесват, ами не харесват да я правят или да я подаряват, така да се каже. Ама всички обичат да получават. Там е работата. Не, има такива, чувал съм за случаи, които не харесват да получават. Тези хора от психиатрията, те са друга работа. Психично болни, ти ги оставяме на една страна. Не, виж какво, то всички сме луди, просто тези деца в психиатрията са издали вече. Снимай патките. Едно ято с... тършери, с птички и те явно и те практикуват. Значи... Оралната любов, това е много важно нещо. Абсолютно. Не знам какво да каже вече. Той се размечта. Разбираемо е, дебатите относно за или против аналната любов. Обаче, виж сега, оралната любов, това е друга история, бе, човек. Абсолютно. За къде сме без нея? За къде сме? Уважаеми машинки, кажете долу в коментарите ви какво мислите по тази тема. Така. И очакваме вашите продължения за други такива теми. Тук в средата сложим едно копченце за subscribe. Ако харесате нашето видео, палец нагоре, абонирайте се за канала, ще сложим разни други клипчета тук да гледате. И не забравяйте, ебане! И умрем за глупости и прости и орален секс.